Скандал в общинска къща в Казанлък, в която са се самонастанили Антон и Светла. Когато емоциите ескалирали, оплашената Светла се обажда на 112. Еми, аз видях, че той изяде убийства и вече се обърнах към полицията и въпреки това го предупредих, че ще извикам полицията. Какво тръгна да прави той? Смешно, защо стигна до това да извикаш полиция? Ами, изяде убийства, не пуска хората. Никой нито да влизат, нито да излизат. На сигнала се отзовава полицейски патрул. Униформените обаче са посрещнати от пияни Антон. Мъжът тръгва срещу тях с брадва, заплашвайки да ги заколи. Полицията го предупреждава да спре и един от екипа произвежда предупредителен изстрел във въздуха. Мъжът продължава към тях с отправените заплахи, което налага предупреждение на втори изстрел спрямо лицето. Куршумът само ожулил Антон по корема, но успял да го стресне. Полицаите го задържали и той ще остане в ареста 24 часа. Но инцидентът притесни хората от квартала, който отскоро се напълнил с самонастанили се роми. Ми не сме спокойни. Да. Иди, че ще нападнат тук, не мам се. Страх ли ви от тези роми? Бе, и страх на нещо да се занимавам с тях. Не знам, ние не сме спокойни за тази работа. Страх ви от тях? Да, трябва да вземем мерки за тази работа. Има си съвет. От съвета никакви хора не идват тук. Какво е мястото? Не ли общинско място? Какво е? Не знаем ние. Работа има тук. Всеки дошъл, отворил по една стая и се нахакал вътре. И не можеш да ги изгониш повече. Влизат ли? Един път няма излизане. Еге, напали на са горе. Събарят на орта къщичките. Това е. Не е само настанили. Не. Просто собствениците са ме пуснали тук. Разговаряхме с мъжът, който според ромите бил собственик и им разрешил да ползват имота. Не, това не е мой имот. На времето дядо ми го обработвал и сега вече просто са самонастанили тези хората. Чий е имотът и какви мерки ще вземе местната власт, за да гарантира спокойствието в квартала, за сега въпросите остават без отговор.